Доста от очакванията се препокриха, но бях изненадана също така от условията, в които живеят хората там. И ме накара да се замисля за това как наистина ние помагаме и какво бихме могли да направим за общностите и въобще за хората, които са в тази затруднена ситуация. Тази есен, заедно с колеги от Хумана, пътувахме до Замбия, което се намира в югоизточната част на Африка. Интересна държава, огромна държава, която Хумана, която там се нарича ДАП, е така много добре развита структура, и посетихме проектите съответно на ДАП в Замбия, които са локализирани в цялата страна, но ние приоритетно посетихме столицата Лусака, където е хед офиса на компанията. Посетихме няколко фермерски проекта, всъщност 3 фермерски проекта, и това, което на мен ми направи впечатление, че те са много различни. Като структура си приличат много, но всъщност един от тези 3 проекта произвежда зеленчуци в условия на напояване. Имаха прекрасна градина, отглеждаха домати, пипер, царевица, всякакви култури, каквито ни отглеждаме в България, и справяха много добре. Продаваха част от продукцията, изхранват с продукцията, продават част от продукцията и си споделят парите. И са щастливи, доволни са, не са гладни, което е чудесно. При другите 2 проекта, тъй като нямаха напояване, продукция почти нямаше. Тази година е най-сухата от десетилетия в Замбия. И проблема с напояването е сериозен, респективно и загубата на продукция или никаква продукция. Това много затруднява хората да произвеждат собствена храна. И това, което в единия проект правеха, е всъщност да се опитват да добиват вода и да слагат капково напояване. Надяват се на дъждове, опитват се и те да направят нещо, което да ги доведе до по-добри резултати. Но реално това, което на мен ми направи впечатление, е това, че те са общност. Хората всъщност са щастливи да бъдат част от тези проекти, тъй като, както нашия проект България, придобиват социални умения, общуват и си помагат. И в проекта, и извън проекта. Като структура проектите са подобни на нашия за градско земеделие. Имат инструктор, който ги обучава, който ги насърчава и работи рамо до рамо с тях. Средно в фермерски проект в Замбия има между 30 и 60 човека, зависимост от площите. Там говорим за хектари. В България проектът е една градина от порядъка на 2 декара. Там говорим от порядъка на 30, 40 и 50 декара. Т.е. те гледат много по-големи площи, тъй като основната им култура е царевица. 70% от насъжденията са свързани с тази култура, тъй като основната им храна се готви от царевица. Казва се шима и прилича много на нашия качамак. Така че за тях това е еманацията на производство и на земеделието. Производство на царевица. Хумана всъщност работи в доста направления. Не мога да избера конкретен проект, за който да говоря, тъй като мен лично ме впечатлиха абсолютно всички проекти. Мен ме впечатли проекта, който е свързан с фермерските клубове, естествено. Впечатли ме проекта, който е свързан с туберкулоза, проекта, който е свързан с СПИН, проекта, който е свързан с женските клубове. И ако мога всъщност да изтъкна един проект, който ми е направил най-силно впечатление, може да се каже, че оставя следа в мен, това е Children's Town, където Хумана помага на деца от бедни семейства, като ги обучава, дава им подслон и ги учи на умения, които са свързани с агрономство, с отглеждане на собствени зеленчуци и с шивачество. Тоест Хумана дава възможност на тези деца да израснат в една добра атмосфера, да получат умения и след като напуснат това училище, след като навършат пълнолетие, да имат някакво ноу-хау, да могат да се справят с живота, тъй като там този район е доста
изолиран, хората нямат възможности. А за разлика от нас, които сме заобградени с възможности, стига да искаме, винаги можем да направим нещо повече, да сега да ни мързи, да сме достатъчно мотивирани. Тези хора нямат такава, защото са израснали в много бедни семейства, нямат образование, нямат социални умения, нямат ноу-хау, те не знаят нищо за света. И Хумана чрез този проект с това училище всъщност дава възможност на тези деца да бъдат част от света и да могат да се интегрират. Това, което реално прави тинейджери на възраст между 15 и 18 годишна възраст от много бедни, крайно бедни семейства, взима тези деца от улицата, настанява ги в това училище, там сами си произвеждат храната, дава им образование, както казах, дава им умения по шивачество, интегрира ги в общност и след като минат 2 години от тяхното обучение, така ги освобождава, но същевременно подкрепя и насърчава те да се развиват в правилната посока, т.е. да не живеят по улиците, да не взимат наркотици, да се занимават с неща, които биха били в ущърб на тяхното развитие. Много ми харесва това, че се развиват такива проекти в Африка, в страни, които наистина са в нужда. Тези проекти са важни, трябва да съществуват, трябва да бъдат развивани. Те са връзката между хората и правителството. Те са изключително социални и аз съм много благодарна, че успях да се докосна от това, да видя, да се запозная с друга култура, съвсем различна от нашата, с други хора и да имам възможност да придобия част от техния опит, да поемам част от тяхната енергия и да видя, че светът всъщност е шарен и трябва да си помагаме.